И здравейте, мляци, аз съм Тони Бега. Както виждате, днес ще играем Майнкрафт. И не кой да е епизод, но ами шести епизод. Седми епизод. И както виждате, аз съм на кон. Да, аз съм на кон. И в този епизод може да отидем да копаем. И след копането, ако намерим някакви руди, ще ловим риба. Опа, боли. Ох. Чакайте да намаля. Че. Ей така. Така. В момента е 10:20 към обяд, мисля, да. Кирка в нас имаме ли? Не, имаме само една кирка. Еми да отидем, да си вземем кирка. Кирка да си вземем. Така. И тази. Оставяме това. Оставяме това. Тези неща не ни трябва. Тези огради от миналия епизод. Не съм ги махнал. Така. Всичко, което ни трябва, го оставяме. И да тръгваме. Сега тук слагаме кирка и кирка. Торч ще направим. Така. Осем торча, кога се прави? Кото тако? Осем торча. Така. Между другото, ще отидем надълбоко. Да, имам да ви се похваля. Секунда само. Ли беше? Не беше тук. Къде беше? Къде бяха? Боже, хора. Тук ли беше? Да, ето. Ето, тук беше. Разкопах малко настрани и намерих диаманти. Да си изкопаме диамантите. За да вземем и експириенс. Също намерих и на още две места диаманти. На практика да намерих доста диаманти. Ето там и ето тук. Тръгнах да копам надолу и видях тези диаманти. Оф. Така. Видях тези диамантите. Да ги изкопаме. И да се качваме нагоре. Така. Забравих. Тук има доста диаманти обаче. Не знам на кой ниво съм. Вау. Така, да се качваме нагоре. Но искам първо къде беше. Трудно да разкопавам насам. Може да намерим нещо. Чупи ми се кирката. Еми, какво се прави? Кирката се вчупи. Така. Да разкопаем. И тази ли са? Боже, нямам лопата. Диаманти. Диаманти. Още диаманти. Те стопченца. Така. Я да разкопам с още диаманти, да видим дали ще намерим
Неп, нямам повече. Еми, викам да тръгваме нагоре. Чакайте да хапнем. Така. И ще се качим. Брах диамантите, които искам да ги оберем в епизод. Така. Надявам се да ме чувате добре. Така. И да ходим към мината, естествено след като се видим диамантите. Значи имаме 28. Доста диаманти. Така. Аз лично не очаквах да намеря толкова диаманти на... Всъщност не е много плитко, честно ви кажа. О, тук има още един. 29. Еми, правим си броня или... Не. Ще си направим панталони и каска. И колко ми остават? Остават ми 17. Панталони, каска. Така. Уху! С останалото ще видим какво. О, ще си направя кирка. Естествено ще запазя два диаманта да си направим enchanting table. Меч трябва да се направи хубав. Така, правим пръчка, правим меч. И готово. Така. Готови сме. А, да, също забравих да ви кажа. За рибарската къща убих малко паяци и успях да направя три вълици. За рибарската лагуна. Да. Я, чакайте. Мисля, че пак се чувам. Махнем се слушалките. Да почваме да ловим рибка. Както виждате, ловил съм три рибки извън кадър. В този епизод ще ловим риба. Чакаме да ковам. Колко ли ще чакаме? Не знам миналия път, доста бързо лових онези рибки. Май идва рибка. Айде. Айде ковни. Ето. Ох, отровна риба. Ужас. Отровната риба е камна. Така, еми, кото такова. Отровна, отровна. Нямаме материали да си направя такова за пошанки. О, добре, една нормална хубава рибка. Добре, за сега сме ловили две рибки. Две. Ще дойде. Ето идва. О, ще една нормална рибка. Хора, май днеска ще найдем сребърнишко за вечеря. Ма ми трябват въглища. Закъснях, хора. Закъснях. Чакаме. Айде. Айде. Пак ли? Ужас. Еми, хора, сега като ковим нещо, варим въдицата и ще правим нещо друго. Мисля, че знам какво ще правим. Ще се направим градина. Не, ще отидем да потърсим селендури. Еми, хора, три отровни. Така, оставяме си въдицата. И викам да ходим да намерим село
В миналия епизод, да, там тогава беше, забелязах, че оттам дойде един зомби Силендур. Сигурно някъде там ще има село. Така, не съм сигурен, да ви кажа честно. Може и да има, може и да няма. Знаете ли какво? Май няма Силендур. Май ще се върна. Май няма Силендуровци. Не, има само някаква гора. Не, няма Силендуровци, само остров. И ми викам да се връщам. О, сега повечето време само ще плуваме, ще плуваме, ще плуваме. Знаете ли какво? Ще скипна тази част, ще се върна, когато сме пред къщата. Така, хора, върнахме се да скачим на моят коню и да отиваме към къщата. Така. Еми, мисля, това да е за този епизод. Намерихме си такова. Изкопахме унес диаманти. Намерихме малко. За следващия епизод не знам точно какво ще правим. Аз бях ToniBG. Ако ви е харесал този клип, ударете един лайк. За да гледате още, абонирайте се. Да, аз бях ToniBG. Ако ви е харесал клипа, лайк, subscribe и чао-чао.